Не знам за вас, но аз след като си родих децата, имах много проблеми с косата. А, Падаше на кичури, беше уредяла, отдолу ми се получи изтъняване на косата. Аз бях с много по-дълга коса и съответно трябваше да я отрежа. А, Също така загуби ми се блясъка на косата, беше една такава като метла. Направо не можеш да бръкнеш в нея е така с ръце. А, Беше, заплиташе се много, накъсваше се. А, скалпа ми да не говорим какъв беше чувствителен. От всяко нещо ме сърбеше и ми се лющеше скалпа и просто всички възможни проблеми събрани в една глава беше много трудно така да го понеса. Нали, като бях свикнала косата ми да е дълга, красива, гъста. И така изведнъж коренна промяна беше много трудно, докато се съвземе косата ми.